Туберкулоза. Туберкулозата се причинява от бактерии. Тя е хронично инфекциозно заболяване, което засяга главно белите дробове в 90% от случаите, но може да засегне костите, ставите, бъбриците, кожата, червата и други органи. Заразяването най-често става по въздушно-капков път, при кашлица, кихане, разговор с болен. Туберкулозните бактерии са изключително устойчиви във външна среда и заразяването може да стане дори от прах или вещи, които са били в контакт с заразен. Заразяване е възможно и по хранителен път през устата, чрез консумация на недостатъчно термично обработени мляко, месо, яйца и други хранителни продукти, произхождащи от болни животни. Организмът се бори, като изолира бактериите в така наречените огнища. Инфекцията може да се съживи или активизира при отслабване на общия имунитет на организма и тогава вече да засегне бъбриците, костите, мозъчната обвивка или обвивката на гръбначния мозък, може да причини умствено изоставане при деца, когнитивни нарушения и деменция.